Здравейте, Таро приятели, и добре дошли на моят YouTube канал Таро Мастер Оливера. Здравейте, драги ми лъвчета! Сега за вас ще направя кратката прогнозна наредба за вашата 25-та година. А който от вас желае подробната, разширена и много наистина задълбочена наредба, която изпращам като лично видео, за вас, под всяко мое видео, номерът на моя Viber, WhatsApp, мейл или месенджер, пишете ми, не ми звънете. И ще ви изпратя информация за личните наредби, годишни, подробните разширени наредби, които изпращам като лично видео. И така, драги ми лъвчета, съсредоточете се. Започва вашата кратка прогнозна наредба за 2025 година. Първата карта, която ще поставя за общия фон на вашата 25 година, емоционалния любовен живот, работа, бизнес, финанси. От какво да се пазите през вашата 25 година, какво хубаво ще ви донесе вашата 25 година и съвет от Вселената за вашата 2025 година. Общия фон за зодия Лъв. Глупакът, нови начала. Нулеви аркан, обнуляване. Жажда за нови усещания. Продоляване на рутина. Да отхвърляте всякакви традиции, стандарти, искате нещо ново. Искате квантов скок във вашия живот. Както се казва, нищо не ми е ясно, но ми е много интересно. Или не знам къде отивам, но чувствам, че съм по моя път. Ето, това сте вие. Може да не ви е много ясно точно какво се случва, но вие усещате, драги ми лъвове, че ви е предопределено да откриете нещо ново. Нови начинания, обнуляване, спонтанни действия. Това не е карта на движението, но има го този заряд за промени. За удоволствие, за празник да е живота, пътуване, разнообразие. Малко движение без вектор, така че се пазете да не бъдете небрежни, нестабилни, алогични, безотговорни. Пазете се. Но така или иначе ще се опитвате да бъдете доста непредвидими за околните, че даже дори и себе си може да изненадате. Става непредвидимост през 25-та година. Обнулението. В емоционалния живот, любовния, колесницата, голямата победа към това да преследвате целите си, да покорявате, да не се предавате, както и някакви радикални промени също във взаимоотношенията. Може да си тръгнете от някой, може да полетите към някой друг, но ще бъде голямо движение във вашия емоционален, любовен живот, драги ми лъвове, през 25-та година. Ще има и голями изменения, и приключения, и забавност, и стремителност, така, с вашите лидерски способности да вървите напред, да се движите амбицирано към партньорите или към нещата, които искате с много емоции и чувственост да постигнете. Най-вече в любовта, просто никой няма да може да ви устои. На целите ли си някой, тръгвате с колесницата към него, дойдох, видях, победих. Нали? Вени, види, вичи. Голямата победа за вас, драги ми лъвове, в емоционален план. Любовния живот. Да. Работа, бизнес, финанси, силата. Трябва да си контролирате бизнеса, работата, финансите, материалния живот и така да можете да спасявате ситуации някакви, които могат да възникнат. Не да се ерчите пред вашите опоненти, а така с мека кадифена ръкавица да успокоявате звяра от тях, както и от себе си, а то ви идва да изревете, да се ядосате, да направите не. Обуздавате и така да, нали, за да си постигнете вашите финансово-материални и работни цели, така както трябва. А в същото време карта силата, това е карта на зодия Лъв, знаете, с много кураж, сила, мощ и морал и почтеност да си постигате всичко, което е свързано с материалния свят. Да. И не забравяйте, блага дума, железни врати отваря. Ето това ще е основното, за да просперира вашия работен, финансов, материален аспект в живота ви. Решителни и винаги да се стремите да сте в преимуществени позиции.
до преимуществени позиции не означава да тропне човек така по масата и да й наложи нещо. А не. Така, сокротце, соблаго. Кютека го оставаме, нали, вече там, когато право куме в очи някъде трябва да се действа. Разбрахте нещата, зодия Лъв до тук. От какво да се пазите, предпазвате през вашата 25-та година? Да се пазите от прекалена изолираност и това да престанете да вярвате у себе си. Т.е. да си кажете, че сте неспособни да се справите с проблемите самостоятелно. А да се пазите от самотата и да се пазите от хора, които не ви влияят добре. Дали за бизнес, дали за емоции. Просто за някой от вас ще наложи да промени кръга, който е свързан с общуването около него. Да. А тези от вас, които са се оттеглили, трябва да се завърнат отново в социума. Да запретнат ръкави и по-лъвски да грабнат бика за рогата. Какво хубаво ще ви донесе 25-та година? Кармично е. Някакво обновление. Но това обновление ще мине през изпитанията и през радикалните промени. Това възраждане, освобождение и пробуждане ще бъде като възраждане от пепелта за вас. Естествено, трябва да простите на вас, на други хора около вас. Но това е надеждата за нов живот. Извисяване към някакво ново духовно събуждане. Вселената ви призовава да действате, да не седите с кръстени ръце и ако трябва, изоставате много неща зад вас, излитате напред и нагоре и се оставате в ръцете на Вселената в такъв смисъл, защото ви усещате този повик, този призив за тези радикални промени, които настъпват и които вие трябва да прегърнете, да усвоите, да разберете и да следвате. Съвет от Вселената за вас, зодия Лъв. Бъдете справедливи към себе си, към околните, към ситуациите. Бъдете, как да ви кажа, спокойни. Стремете се към устойчиви отношения с партньори, с социума около вас. И не избягвайте истината. Следвайте естествения справедлив ход на нещата. Бъдете отговорни, защото всяка причина, която възникне, ще носи своите следствия. И се стремете към околните с не да достигате правоотношения, да се доказвате, а се стремете към отношения. Ето това ви казва Вселената, драги ми лъвове. Сега ще ви дам един бонус. Една карта ще изтегля от световната класика, една мисъл, която може да ви стане мото за вашата 25-та година. Жан Лабруер ви казва: щедростта се състои не толкова в това да даваш много, колкото в това да даваш на време. Това беше вашата кратка прогноза за вашата 25-та година, драги ми лъвчета. Ако желаете разширена прогноза, което изпращам като лично видео, там има много позиции, прояснения и така нататък, и по месеци. Пишете ми на моя Viber или WhatsApp. То е 0877 008 403. И аз ще ви изпратя цялата необходима информация за вашата годишна таро прогноза, разширената. Също така, ако имате нужда от мен за лични таро консултации, таро курсове, дали в студиото, дали онлайн, както и за наредбите, които правя и изпращам като лични видеа, пишете на WhatsApp, на Viber, на имейл, на Messenger и така нататък. Цялата информация е под всяко мое видео. Драги ми лъвчета, желая ви крепко здраве, гордо вдигната глава, много сила, кураж и мощ за вашата 2025 година. Бъдете чаровни, бъдете действени. В никакъв случай през 25 година се видя не трябва да сте в застой. Просто трябва да предизвиквате нещата да се движат напред. Бъдете инициативни, искам да кажа. Здрави, инициативни, вдъхновени. Бъдете музи за себе си и за околните. И ви желая
една щастлива, усмихната 2025 година. Драгия Зодия Лъв. Освен за Слънчев знак, забравих да допълня, погледнете и наредбите за вашият асцендент, Луна, Венера, така че ще имате по-пълен завършен пъзел за вашата годишна наредба. Желая ви всичко най-добро. Чао, чао!